Очаква ли се в Стара Загора да се създаде възможност за даряване на кръвна плазма от преболедували коронавируса? Здравният министър Ангелов днес на заседание на Министерски съвет се ангажирал необходимата апаратура да я има и във Варна, Пловдив, Стара Загора и Плевен. Към настоящия момент възможност за даряване на кръвна плазма от преболедували коронавируса, която да помага на ново заболели, има само в София. Директорът на районния център по трансфузионна хематология доктор Петя Матеева не скри информацията, че се очаква апарат за даряване на кръвна плазма в Стара Загора. Тя обаче не пожела да се ангажира с срокове за доставка и увери, че когато той стане факт, ще даде повече подробности. Очаква се апаратът за кръвна плазма на стойност около 50 000 лева да бъде дарение за центъра. Още толкова са и средствата, необходими за сетове и други консумативи за съдържание на кръвна плазма. Доктор Матеева заяви, че ще се извърши козметичен ремонт на бъдещо помещение, в което ще се извършва даряването на кръвта. Центърът разполага и с персонал, който обаче е трябвало да премине през допълнително обучение. Не мога да се ангажирам със срокове, защото не зависят само от мен, категорична бе доктор Петя Матеева, директор на районния център по трансфузионна хематология Стара Загора.